може да ти се случи, че си вързана. Не, Мисифо, искам да сляза от тук. Спокойно, сестрички, ние ще ти помогнем. Твърде високо е. Ай, ай, ай! Дай ми ръката си. Помогни ми! Спокойно, тати, или нас ще повлечеш. Сега всички ще паднем. Спокойно, тати, ние ще ти помогнем. Но как да съм спокойна, като това много ме плаши? Мисифо, вече те хванах. Хайде, тати. Тати, можеш да го направиш? Можеш, сестричке? Не мога. Искам да сляза. Чия беше тази ужасна идея? Моя, тати. И е супер забавно. Е, не ми харесва. Много ме е страх. Това се движи. Защо ви хрумна тази идея? Помощ! Сега да свалиш колана. Можеш ли да ми помогнеш, Лили? Разбира се, Мисифо. Давай, тачи. Ти можеш. Сестрички, ти почти успя. Браво, тачи. Ти успя. Ти си шампион. О, да. О, твърда земя. Никога повече няма да вдигна краката си от земята. Най-после приключенията по дърветата приключиха. Да се приберем вкъщи и да хапнем парченце шоколад. Тачи! Да? Това беше само началото на маршрута. Предстоят ни още няколко приключения. А сега е време да скочим на надуваемото легло. Какво? О, не! О, да! Не, не и не! Аз няма да скачам. Идвам! Тачи, ако искаш, можем да скочим заедно. Благодаря, Мисифо, но аз няма да скачам. Всичко е наред. Какво забавление, Мисифо? Скачай! Юпи! Леле, успяхте, приятели! Тачи, твой ред е! Не, Мисифо, аз няма да скачам. Но, тачи, нали не те е страх да летиш твоята вълшебна метла? Здравей, метлички! Колко хубаво е, че дойде да ми помогнеш! Юпи! Ето ме! Но това беше измама! Не, Мисифо, понякога имаме нужда от помощ, за да можем да направим нещо, което не можем да направим сами. И не трябва да се страхуваме да поискаме тази помощ. Приятели, сега трябва да прескочим реката, прескачайки скалите. Аз съм първа. Толкова е лесно и колко е забавно. Да, уау, почти паднах. Отивам, скачам. Супермен, аз съм най-добрият. А, колко странно, този камък се движи. А? Мяу. Успях, най-накрая. Мисифо! Съжалявам, момичета, но имаше костенурка. Много съжалявам. Всичко е наред, Мисифо. Добре съм. Какво следва? Линията! Мисифо, ти си готов да скочиш. И ние също. Скачай, Мисифо. Юху! Юху! Ач! Мисифо, добре ли си? Да! Моя трете! Юху! О, не! Ще се пуснем! Как да сваля това? Лили, по-бавно! Ах!
Много съжалявам, Месифо. Отдръпнете се, приятели! Съжалявам, наистина съжалявам. И какво сега? Да отидем на следващото приключение. А? Сега е време да си прибираме, да си починем. Направо ни размазахте. Искам да имам още едно приключение, което да е супер забавно. Очакваме ви от тук. Този тунел изглежда толкова забавен и лесен. Стигнах до края. И сега, как да сляза от тук? Мисля, че отново ще имам нужда от вълшебната си метла. Не забравяйте да се абонирате! Дачи! Иска ми се да можех да бъда супергерой! Изглеждам толкова красив! Той е толкова сладък! Ще сбъдна мечтата му! Блести, блести, пръчице! Сега Месифо да бъде страхотен летящ супергерой! Ипи! Сега мога да летя! Ура! Сега разбрах. Идвам! Мисля, че тези летящи неща не са за мен. Тати, бих искал различна суперсила. Добре, Месифо. Блести, блести, пръчице! Месифо да стане невидим, така че никой да не може да го види. Уау! Невидим съм! Сега мога да правя пакости, но никой няма да разбере, че съм аз. Месифо, не! Не харесвам тази суперсила за него, така че ще му я отнема. Да видим дали ще ме хванеш първо. Сега съм тук. И сега съм там. Ще те хвана. Ето къде си! Не можеш да ме хванеш! Месифо, стига толкова! Мяу-мяу-мяу-мяу-мяу! Месифо, стига с твоите пакости! Блести, блести, пръчице! Тачи сега да се превърне в супергерой, така че Месифо да не може да си тръгне! Ще те хвана! Хванах те! Пусни ме! Да си супергерой беше наистина страхотно! Блести, блести, пръчице! Нека получим нови сили за Месифо и мен! Но много ми харесва да съм невидим! Страхотно! Паяжина! Ще спечеля тази битка! Ще видим! Тачи, мисля, че съм завързан! Да, и двамата спечелихме!
забравяйте да споделите! Тати! Миси Фу, вече стигнахме до къщата на баба! О! Мяу! Влезте, мили мои! Чаках ви! Тати, баба ти ме плаши понякога. Настанете се удобно! Ще приключа с подреждането на масата след минута. Уау! Ай, ай! Внимавай! А? Това е ужасно! Не се притеснявай, коте! Мяу! Бляк, бляк! Уау! О, уау! Така е много по-добре! Хи-хи-хи-хи! Хайде да ядем! О! А! Уаф, уаф! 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 О! Ах! Уаф, уаф! Уаф, уаф! Уаф, уаф! Уаф, уаф! О! А! Мяу! О? Колко е красиво! Колко си красива и голяма! Но какво чакате? Хайде да ядем! Супата ви ще изчине! Козна! Мяу! Ах! Бабо, тази супа беше вкусна! Вкусно е, да! Много добре! Така ми харесва! Яще! Бабо, не мога да ям повече! Нито пък аз! Но ти не си ял нищо! Хайде да ядем! Ох! Охо! Ох! Мяу! Уф! Но ти не си ял нищо! По мое време никога не отказвахме чиния с храна! Вижте се! Всички сте кожа и кости! Мяу! Мяу! Ням, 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 ням! Яш! Иначе баба ще се ядоса! Няма да ям повече! Перун е сложил лицето си в чинията ми! Трябва да ядеш повече! Иначе няма да станеш голям и силен! Какво? Я, виж какво има там! Горкият ми си фу! Утре ще дойдем на закуска! Някой виждал ли ми очилата? Бягайте! Баба е без очила! Помощ! Аз не мога да сляза! Бягай, Миси Фу! Бягай! Хайде, можеш да го направиш! Гигантска хлебарка! О, не, мило! Сега ще видиш ти! Помощ! Спри! Първо хлебарка, сега и морков! Защо има такива много гигантски неща в кухнята ми? Обратно в хладилника, морков! Уф! За малко! Ай, съжалявам!
няма да губи очилата си пак. Да се надяваме, че няма! Сложете лайк и се абонирайте!